Здравейте отново! Аз отново съм Максимилиан Асенов, т.е. Болката, a.k.a. Нали? И тук е Гошо, който предоставя камерата. И да, Ивака. И Дака там пикае. Къде е кучета? What the dog doing? I don't know. И да, като цяло сега тук пристигнахме на едно езеро, което Даката предоставя. Даката предоставя. Сега ще предоставя някакви компоти, нали? Компоти, ясно. Се подрискаме, тежко, както каза той. И като цяло, вижте, много яка гледка. Почти залязващо слънце, още 2-3 часа има, нищо. И тук езеро. И да, общо взето, това е. Не виждам нищо интересно. Като това ще бъде за това видео. Следващото може да е малко по-интересно, да знам. Зависи дали ще трябва да вкарвам камера в устата си отново. Чакайте с нетърпение.